YouTube. И Аз съм здравейте. Есна и ние ще играем Skywalk. Аз си го развих предварително. Сега той е приятел тук. Я покажа си лицето, е трол. Аз пък ще играя с S10 на D3, ето ни ги скиновете. Да, и двамата снимаме. Да. Сега айде да спитим това. И... Сега аз тук предварително малко се Опа, развих. извинете. Малко се развих предварително. Сега ще почвам да правя. Сега смятах да почвам да правя. Не дейте се чудите откъде са тези брони. Фриза, като влезете ще ги Да, даде. като влезете в сървъра ще ги даде. Не Да. тук саплинг. Готова саплинг ще го пазим тук. Малко трудно да правим. Сега ще правим ферма за... Няма да правим фирма, човек. Абе, ферма за айрон... За такова се е. Каблстон. Такова. Ферма за каблстон. Той се казва ферма. А генератор. Ади генератор от ферма и котли там. Не става. Готов е, генератора е готов. Ама да го бавя. По-ле се оправи. Да, сега ще направя с едно хое. Ще направя едно хое и една Я ви оправим се. Не. Само едно още да снима. Утре на училище гадост. Наистина е гадост. Ама за жалост я ще ходя отново. Не ми взимайте ми те. Аз си ги взех. За ко? Само кожените работи. Само ти кожени работи имаш от себе. О, тук може да скайблока да се прави рез. О, да. Как ме добави ти? Какво? Как ме добави? Инвите. Invite и такова, нали? Да. Аре, сега ще съберам за печка. Да, отворил да. И ти очаже. Чекай, после ще правим такова пътичка, тук отдолу ще направим едно мощ. Дай лека по лека се качаме нагоре. О! Не пиши направо и се. О, човек, виж, всяко ще направя. Аз съм създател на Исландия и ще го направя, да спалва... Не ми ги взимай! Сетхом. Взели ми ги! Не, тя едното падна от лавата. Дай сега твоя наградник. Да, бе, напиши Kickstarter. Има ли такъв? Да, има. Напиши Kit, ще видиш. Kickstarter. О, Дънки. О, мистер Дънки. Майте ми. О, човек, направо знаеш какво да направя? Ще напиша Kickstarter. Не. Kickstarter. Я ще напиша Kickstarter. Я пак става ли за... Чак след един ден. Получавам си пържолките, получавам си мечовете, получавам си тия братици, без да си правим камен. Чакай, тук се оставя от честа. Някакви брони. Аз съм моите брони да не покътнат, защото така ще... Купа! Купа! Чао! Друга да копам той. Уи, златата пара. Юху! Давай да разходим бука. Сори. Давай, изчалица. Уей, идем сакурей. Че е малко някой спадна. Падна лоса заради тебе, махай се от тука, махай се. Бъгнах се. Щупи го бе, бъгнах се. Спрей се. Омага! Бъгна, лага. Омага, бе, чекай. Аз от Леля ми от телефона си писах един път и писах. От телефона на Леля ми си писах един път и чак тя ги получих тия работи. Не. Чек лагно. И то здраво, да падна ли лавата? Пак се запали. Броите ми са покътнати сега. Сега ще направя една фурнация. Нов фурнация. Ще направиш курнация. Фурна. Фурнец.
Фурнето. Ето ни машината за дърт и за така. Виж. Чао, омага. Да. Се ще упадиш ли го, Жо? Не. Сме са да ти взема айтамите. То на мене не ми взима демидж. Демидж. Чекай, тук не може да се обирам. Биш, ма стига си ма бил. Чакай, че ставах на 3 сърца. Чакай, да пръжоките. Да хапна малко. Са кефа. Тази дина да не влезе в лавата. Както е чубил. Виж ко си направя сега. Ско правиш? Без стар дърт. Без стар дърта. Ско направих. Виж сега. Пък и шугаркина расте по-бързо на пясък. Колкото на дърт. Да, да пускаш и с... Ко правиш, бе? Ай, пише спам. Ай. И Това тръгваме да да... оцеляваме, че яде свърша Skyblock за днеска. Тук се развих много на Skyblock. Аз ще направя ръса. Еми, за това ще бъде всичко от нас, от клипа. Аз няма да спирам да снимам. Елате, ела бе. Айде, добре, айде, свършвам и аз клипа. Айде, Абонирайте се мен и чао. чао. Долу. Аз